Днес искам да отбележа обаче нещо много важно за държавата, каквото се случва. Както забелязахте, тази сутрин нямаше кворум в българския парламент. Какво означава това? Означава, че днес не беше прият закона за управление на европейските средства. С този акт ние днес рискувахме 2.6 милиарда лева, които трябват само този закон да бъде прият, и това са първите пари по плана за възстановяване и развитие, които ще влезат в икономиката. Срокът е 30 юни. Днес всеки един депутат, който не присъстваше в Народното събрание, беше част от причината да имаме риск върху такава огромна сума за българската икономика. Едновременно с това беше провалено промените в закона за висшето образование. Министърът на образованието не ще разкаже по време на оперативното заседание, но реално заради днешната неспособност парламента да вземе това решение, съвместното обучение между различните университети не може да се случи. Едновременно с това, въпреки че беше свален Никола Минчев и знаеме, че как цяла България реагира за това сваляне, безпринципно сваляне, новото мнозинство, което се очертава от ГЕРБ, ДПС, Възраждане и останалите депутати от ИТН, не можаха да вземат и да направят дори предложение за председател на Народното събрание. Това ли са принципните ходове, които тези партии заемат? Как ще обяснат те на своите избиратели, че дори още първия ден, когато те имаха възможност да направят нещо заедно, сложиха под риск над 2 милиарда и половина лева, образованието беше спряно в неговия прогрес и дори не можаха да излъчат председател. Имаме много теми в днешния съвет, така че ще влеземе в тематиката. Благодаря на медиите, но тази посока на нас като правителство трябва да ни ужасява.